有号唱机，让我在野战执行飞行任务，在中国和保加利亚建交庆祝活动之际，我们非常高兴与保加利亚。Просто се интересувам от космоса като цяло и като разбрах, че може да се отговори на въпрос. Просто ми стана любопитно. Кои са качествата, които трябва да има един космонавт, астронавт, неконавт, като цял човек, който да отиде в космоса. Много ми хареса събитието като цяло и отговора много ми хареса. Много изчерпателен беше. Ми хареса, смятам, че повече такива събития трябва да има, защото първо са образователни и второ сплотяват различни държави.